Аз съм Анатолий. В какво да правя днес? Много е скучно. Мисли, Анатолий, мисли... Сетих се, ще си направи календар на моя идол. Само не трябва хартия, ножица и лепил. Докарах ножица, хартия, лепил, моливи, готови сме за моя календар. Да започваме. В тази гримна, пак светка, когато не трябва. Отивам да взема книгата. Мисля, че я ставих тук. Ето я. Ще се скрия тук. Хората не разбират от магия, не искам да ги плаша. Спокойно, мисля, че го прочетох. Кажи си паролата! Там, където любовта от хвърчила хвърчи, моля, не се обаждай ти. Уау! Чудесно, пак на същото место. Новата мисия ме чака, не мога да лежа тук. Да можех да летя с тези криле. Мисля, че стигнах там, където исках да бъда. Така. Да си припомним предизвикателството. Там, където любовта от хвърчила хвърчи, моля, не се обаждай ти. Но какво ли означава това? Да разгледаме дървото, може би има нещо скрито в него. Освен дървета, нищо не вижда. Да видим от тази страна, може би има нещо тук. Намерих това, за което съм изпратен. Взимаме го и тръгваме. Къде да ги скрия сега? Ето тук ще е добре за него. Гримната светна този път на време. Така, да излизам от този гардероб. Добре, остана още малко. Да закачим нашата прекрасна рисунка.